Здравейте, приятели! Както знаете, WordPress е система, която се обновява сравнително често. Обновленията са както за самия WordPress, така за неговите плъгини, съответно за неговите теми. Препоръката спрямо кодекса на WordPress, който виждате в този прозорец на браузъра ми, е всеки път, когато има обновление, да правите бекъп. Това е с цел да запазите вашата информация, която е съхранена в базата данни на WordPress, както и всички промени по файловете, независимо дали става въпрос за тема, за плъгин или за някой файл, който е от основата на самия WordPress. В този видеоурок ще се спрънат един от начините за правене на бекъп, а именно бекъп на WordPress, извършен ръчно от всеки един от вас. Причината да започна с възможно най-сложния начин за бекъп от гледна точка на начинаещи потребители е, че повечето от въобще потребителите на WordPress ще го предпочитат него пред варианта с плъгини, защото по този начин имат по-голям контрол какво точно ще архивират с цел запазване на информация преди апгрейд и съответно дори за начинаещите потребители може в даден момент да им се стори по-удобно и по-гъвкаво като решение, отколкото да използвате един от плъгините, който е предвиден за тази цел. В следващите видеоуроци ще видите и някои плъгини, които на теория биха улеснили значително начина на архивиране и създаване на резервни копия на вашата WordPress инсталация. Но нека да започнем с класиката в жанра, именно ръчния бекъп. И така, нека да приемем, че в случая тук имаме някакви апдейти, и то най-вече апдейти, които са свързани с самия WordPress. Преди да направя този апдейт, самия WordPress ще ви подсети да направите бекъп. Дори ще ви насочи да прочетете именно тази страница в кодекса. И така, малко по-рано в този видеоурок споменах, че трябва да запазите информацията, която е съхранена в базата данни и информацията, която е съхранена в файловете на WordPress. Самия WordPress състои точно това – база данни и инсталация на файлове. И както виждате в този прозорец на браузъра, в кодекс на WordPress е описано как може да направите бекъп на вашата база данни. Описани са различни варианти за различни хостинги. В нашия случай ние използваме phpMyAdmin, тъй като това върви с локалния сървър XAMPP. Затова нека да изпълним инструкциите, които са за XAMPP. Имайте предвид, че инструкциите в кодекса на WordPress може да са леко устарели. Следователно тези картинки, които виждате, които представляват скриншоти за phpMyAdmin, няма гаранция, че ще изглежда по същия начин на версията на phpMyAdmin, която ползвате, независимо дали става въпрос за XAMPP или за продуктивен сървър, на който е вашия жив WordPress сайт. Затова нека да започнем, като първо направим бекъп на базата данни. За целта отваряме контролния панел на XAMPP и срещу MySQL базата данни кликваме на админ, за да може в нов таб да се отвори phpMyAdmin. Това вече ви е познато от предни видеоуроци. И така, както виждате, версията на phpMyAdmin в текущата инсталация на XAMPP, която аз използвам, е 4.5.1. Съответно в кодекса е била 4.4.13. И така, нека да се върнем в phpMyAdmin, който е инсталиран към XAMPP. За да заправим бекъп на базата данни, първо трябва да я открием. Съответно, кликваме на Databases. Нашата база данни се казва LocalWP. Ако случайно забравите как се казва базата данни, с която работите за вашата WordPress инсталация, тъй като е възможно, както виждате тук, да има повече от една база данни, моята препоръка е да отворите файловете на инсталацията на WordPress в htdocs папката на XAMPP и съответно да отворите wp-config файла, да скролирате докато намерите ето този ред define db name
и в случая виждате LocalWP. При вас може да се казва по друг начин, но за целите на всички видеоуроци до момента, името, което използвах, беше LocalWP. Съответно, нека да се върнем в браузъра. Имаме LocalWP. Кликваме на него. В момента, в който това се случи, базата е заредена и виждаме всички таблици, които съдържат информация за нея. В момента няма да се занимаваме с управление на базата данни. Нашата цел е просто да направим един експорт. Кликвайки на експорта, ние искаме да изберем по възможност Quick варианта, защото той предоставя наистина минимални опции, но те са в повечето случаи напълно достатъчни, за да направим бекъп. В кодекс на WordPress са описани в малко по-големи детайли какво трябва да направите, но аз доста често използвам Quick варианта и при мен до момента не е имало проблеми. Затова важното е, което е описано и тук, да изберете SQL за формата. Както вижда, той е избран в подразбиране. И да натиснете бутона Go. В момента, в който направите това, PHPMyAdmin ви предоставя възможността да изтеглите базата данни под формата на SQL файл, който се казва LocalWP, както е името на съответната база данни. Сега трябва да запазите този файл някъде и в момента, в който го запазите, след това, когато направите апдейт и случайно нещо се обърка и трябва да възстановите този файл, трябва да дойдете отново на PHPMyAdmin, отново на същата база данни, но този път на импорт секцията. Откъдето трябва да кликнете на Browse и да изберете именно този SQL файл, след което да натиснете бутона Go и базата данни ще бъде възстановена с информацията, която е била налична в файла, който направихте като бекъп. Това в общи линии е всичко, което трябва да се случи, за да имате качествен бекъп на вашата база данни. Нека сега да видим как да процедираме с файловете. След като сте направили бекъпа на файловете на базата данни, сега трябва да отворите директорията на WordPress, която съдържа всички негови файлове. WP Content е директорията, която най-често ще бъде обновявана, тъй като в нея се качват най-новите плагини, които инсталирате, темите, съответно вашата медийна библиотека е вътре и в общи линии може да се каже, че това е най-ценната папка, която трябва да пазите. Въпреки това, тъй като този урок е предназначен за начинаещи потребители, моята препоръка е да направите бекъп на цялата тази директория. За целта може да се върнете на ниво по-нагоре в htdocs и да направите zip архив на WP директорията или да копирате тези файлове в друга директория, което ще отнеме повече време. Важното е да ги имате под ръка. В случай, че нещо се обърка, просто възстановявате от копията, което направихте, файловете и директориите тук, в оригиналната папка. Но това е на локален сървър, който работи с XAMPP. При продуктивен сървър е желателно да използвате FTP програма като FileZilla и там е желателно да следите какви са правата за четене, писане, достъп до файловете. По принцип, на вашия WordPress хостинг трябва да има инструкции какви трябва да бъдат правата, но в случай, че нямате, е желателно да се опитате преди да качите файл или директория, да погледнете какви са били оригиналните права на директорията, която е налична в момента и когато качите новия вариант на файла или на директорията, да представите същите права, каквито са били налични преди това. Но това е нещо, което е свързано с работата ви с FileZilla. Има достатъчно инструкции и материали в интернет за работа с тази програма или някоя друга FTP програма по ваш избор. Това е просто нещо, което горещо препоръчвам, да внимавате какви са правата на файловете. Ако случайно хостингът ви е Linux базиран,
тогава може би най-добрата идея ще е да използвате tar командата в Linux конзола, с която да създадете архив на цялата директория, която съдържа файловете на вашата WordPress инсталация. Това е manual page-а, който дава всички полезни информации за работа с tar. Той е много детайлен, както виждате. Всъщност, командите, които трябва да изпълните, са описани ето тук в този сайт. С тази команда създавате архива от директорията на WordPress, а в последствие с тази команда можете да го екстрактнете с цел да извлечете съдържанието на директорията, която е вътре, и да копирате в оригиналната директория с цел възстановяване. Това е всичко, което трябва да знаете за ръчния метод за бекъп на WordPress. Ако имате въпроси, каквито и да са те, можете да ги отправите в коментарите под този видеоурок. Може да се свържете с мен по един от начините предоставяне на OptiBG в страница за контакти. Линковете към тези страници, към кодекса на WordPress и съответно за работата с tar, ще бъдат поставени в видеото по-долу. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!